Скандалът този път няма да утихне лесно, а всички задържани ще бъдат депортирани в страните им до 3 дни, обясни Киряк Цонев на протестната палестинска реакция тази вечер в София. Цонев каза, че самото нападение е извършено в международни води, още преди корабите да навлязат в израелски води. Според него, официалната версия на Израел този път ще закъснее. Това си е чисто пиратство, да ти нападнат парахода посред морето. Аз това не го разбирам и мене ми се струва, че самите израелци усетиха, че са надвишили, така да се каже, рамките, които се бяха подготвили предварително. Това беше чиста агресия. Това са представители на хуманни организации, представители на песевисти. Естествено, ние сме в България да акцентираме върху българските журналисти, които пътували с кораба. Утре палестинците в България организират в София втори протест срещу нападението на Израел. За BTV новините, Кан Нарачев.